В края на миналата работна седмица в средно училище Саво Савов в Пирдоп се проведе тренировка с учениците и персонала за действие в случай на бедствия, аварии и катастрофи със съдействието и участието на районна служба пожарна безопасност и защита на населението. След подаден сигнал, учениците се евакуираха от учебните кабинети и сгради и се събраха в двора на училището. Екип на противопожарната служба и младежката организация на Български червен кръст в гимназиалното училище направиха демонстрации по оказване на първа помощ на пострадал, извършване на изкуствено дишане, превръзка на рани. С припомнене на важни правила за действие при инцидент към учениците се обърна началникът на пожарната служба Ненко Миков.